Страха е това условие, което ние не използваме. Всяка мечта, която не е изживяна мечта, всяка мечта, за която ние не сме положили усилия да я сбъдниме, тя се превръща в един страх. Мечтата е това условие, на което ние не сме създали благодатна почва. Време е да започнем и да създаваме благодатна почва за нашите мечти. Време е да не се страхуваме от страховете си, защото всеки един страх е една неосъществена мечта. Силата, която ние не използваме, се трансформира. Затова няма неблагодатна сила, няма неблагодатно условие. Има обаче хора, които не знаят как да използват условията, и има хора, които живеят през страха, не осъзнавайки, че това са тяхните мечти. Време е да започваме и смело да обработваме тази информация. Не трябва да се безпокоиме от страха, защото това безпокойство, което се създава в нас, когато насния страх, е точно това нашепване на мечтата, на страха, че той не е опасен, той не е реален. Що мечтата, която ние не сме сътворили, не е реална, то тогава и страха няма как да е реална, защото това е огледалото на мечтата. Как нещо нереално в едната форма, която ние не сме използвали, ще дойде и ще ни създаде някакво безпокойство, ще ни създаде нещо, от което ние се притесняваме. То просто е невъзможно. И човек трябва да започва и да мисли върху тези неща, да мисли какво нещо е страха, какво провокира страха в него, защото всеки един отговор идва, когато човек се замисли какво е страха, какво е всяко безпокойство, всяко неблагодатно условие. То за това има около нас толкова много неблагодатни условия, защото това е големия потенциал, това е голямото богатство, което е на земята, и хората, които се развиват, хората, които осъзнават това, ще творят, хората, които осъзнават това, те ще забогатеят, само че не само на физическото поле, не само през материята, а ще проумеят как да работят с материята, ще проумеят как да работят през страховете, защото страховете са едно голямо богатство, което то е с нас. Това богатство е в нас. Ние просто не можем да го използваме поради незнание. Да, обаче знанието вече слиза на земята, така че смело използвайте вашите страхове, трансформирайте ги обратно в мечти и освободете се от този родов потенциал, който е във вас и преминава във вас, защото вие не можете да осъществите всичките мечти. Осъществете само тези, които към момента са благодатни, а благодатна е тази мечта, на която към момента има благодатно условие, а благодатно условие има, когато силата е разрешила мечтата да се сформира, да се случи. Така че не дейте да пренасилвате нещата, и когато не усещате лекота в работния процес, знайте, че още просто не е дошъл момента. Така че смело отписвайте мечтите, които към момента не могат да работят заедно с вас, и давайте смело напред да работите към другите мечти. Не се колебайте, не се чудете дали е за вас. За вас е, защото вие сте част от рода, вие сте част от цялото, от колектива. И колкото повече осъзнавате как работи механизма, колкото повече осъзнавате, че във вас е тази благодатна почва, която вие трябва да обработвате, толкова повече вие ще се издигате в духа, а когато се издигнете в духа, вие ще работите с висшата сила. Вие просто ще се оставите в ръцете на духа, защото духа е този, който трансформира страха в мечта. Духа е този, който води, духа е този, който напътства, духа е този, който смело ще изпълни мечтите ви, така че просто заявявайте от какви са вашите мечти, и е много лесно да се върнете, особено в детските си години, защото тогава вие сте направили първата връзка с вашия дух. Когато вие не изпълвате детската си мечта, вие все повече се пълните с страха. Вижте какъв голям потенциал има във вас. Просто трансформирайте този страх в мечтата
и действайте, не се колебайте, не се чудете, а просто отпращайте молитвичка към силата, така че с лекота да минава ежедневието ви и с лекота вие през ежедневието да трансформирате страха в мечтата, просто да може да работите с страха. Това е работния процес. Не може ние да седим и да чакаме благодатните условия, защото те са в нас. Просто ние трябва да поработиме, да видим усилието, да усетиме труда и когато ние усетим нашия собствен труд, тогава ще ни изпълни тази лекота, тогава в нас ще се влее и вярата, ще се влеят необходимите сили, защото всяка една емоция е сила, която работи с нас, така че смело гледайте ниските си емоции, смело гледайте негативните емоции и ги трансформирайте, а няма по-благодатна почва от това вие да започнете да трансформирате страха.